Роден съм на 8 декември 1923 година. На 8 дена съм изместен от старото село Круша в новото село, което създава в момента. Се е създавало в момента, впрочем. Аз съм първият образован човек на селото. 30-та година започнах да уча в град Варна. Начално училище. Завършил съм прогимназия в село Долни Чифлик, а средно образование в Росточник, край град Русе, в училището на Месхат Паша, създадено още от турско време. В 1943 година постъпиха в армията. Там във втора стрелкова рота, където бях изпратен да завърша школа за запасни офицери. Завършил съм школа за запасни офицери. Веднага след школата, връщайки се след преврата 10 септември, връщайки се в казармата, направяха ротен командир на втора ударна рота в Добрич. Оттам полкът беше изпратен да вземе участие в Първа българска армия. С нея и аз участвах в този полк, аз участвах като офицер-химик на полка. Ние бяхме цялото време в резерва, в полка е към 12-та дивизия. В него участват 8-ми пехотен полк, 31-и пехотен полк, 46-ти пехотен полк. Взема участие само 31-и стилистичен полк от 12-та дивизия. В боговете при Драва Чех и Драва Свободче. Освен това, в тази битка участваха и 16-та дивизия от 57-ми полк. Поради това, че беше страхотна битка с цел германците да завладеят цялата българска армия, продължи на 48 часа, но не успяха с помощта на съветските катюши и тяхната армия. След тези събития германците преустроиха своите сили в дивизията на принц Оген и на 16 март започна втората атака пак за ликвидирането на Първа българска армия. Аз вече бях командирован в 57-ми полк като командир на втора рота и вземах активно участие в боевете, като се врязах активно, много умно, разбираш, в тела на германците и ги принудах да напуснат целия фронт. С това нещо наградиха, за тази победа ме наградиха с орден Златен първа степен. След завръщането постъпах да продължих да уча в агрономическия факултет и завърших факултета и бях назначен, разпределен в Централния животен институт в Стара Загора, тогава още, след това стана този районен съд. Оттам ме изместиха в град Варна, в околийския съвет, като нямаше други кадри. През целия си живот съм се занимавал само с животновъдство и се пенсионирах. Като последно в село Кичево, като ръководител на животновъдството, минал съм през Преселче 14 години, Николаевка 6 години, Аврен 10 години и Кичево 6 години. Това е моята професионална дейност през цялия моя живот. Сега се намирам в село Круша, където активно почивам като пенсионер.